Сега ще звъна на Анди. Борис ти ще... На ще Анди? познае гласа. Михайла, ти ще кажеш нещо. Да. Холанди. Андрей. Не, той Нашия няма. клас. О, да, сетих се кой. Бате, гледай. Той няма да ни. Ще дигне. Ще познаеш, Ще ще дигне, познаеш. ако... Ти ще Бате, кажеш, капитал номер искаш да кажеш. 500. Да, бе, да. И кученца питбули. Пипишки, кученца питбулчета. Михайла, какво ще кажеш бързо? Избраният номер е заед. Заете. Не Значи работи. може да се обади, може да го оставим да... Да, Значи той ще звънне. Добре, айде на друг номер. Стой се. Айде. На Ивелин. Бате, звънех на Мелани. Кой? На Мелани. Коя? Не, аз, тия другите ми приятели са... Другите ми приятели... А да, каква е, бате? Аз извънех. Мелани. И... Ома. Ало? Ало. Да. Бате, Михайла, какво? Михайла, казвай. Казвам. Здравейте, искате бебешки малки кученца. Боже ти, защото не да Избраният номер е заед. затворите. Затворите. Значи може да кажеш, здравейте, искате ли малки бейби питбул? Чакай, ама аз нямам други... Здравейте, искаме 10 000 лева. Да, бе! Ако... На майка ти! Чакай, тя искаше да говорим. Ай, с тебе вчера ми се обажда. Ако... Вчера ми се обажда, Не ти трябва мога, да ако говориш с нея. звънаме и Велин ще каже на Леля. Ако звъня на Здрасти! Кой се обажда? Виктор! Най-добрият ти мил по-приятел! Да, кажи какво искаш. Исках да поизлеза на някъде. Не, че е такова. Ей, да, ма обаче няма как, защото имам гости, приятели на гости имам. Да, това е. Не да го... Съществува. Не, съществува, казах. Да го изтриеш този номер. Не, пускаш ти се. Не, това е на другия му. Това е... Това да го изтриеш и да го... Къде да го изтрия? Къде да го изтрия да му е просто? Да му трябва скорошни. Изтри го. А? 949... 9-4-9-6. Това ли ти? Не ме така, 7-2. 7-2. Не е това! Да. Ма на такъв номер не ще... Чува. Значи не трябва. Сега ще звъна на Михайла, чакай да им дали ще ми кажеш нещо. Сега ще кажа здравей, някой ми се обади. Аз ще променя гласа. Ало, искате ли гащи? Е, навънка, бе. Мале, не знам как го направих между другото. Не е навънка. Как ще Навънка. Не, няма никой. Навънка. Навънка. Ще призоваме духове, които да ни убият. Добре, сега няма да звънкам, защото... Айде поне изтрия тези номер.